Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате емисията новини на телевизия Видин на 21 април. Аз съм Александър Русев. В началото вижте по-важните събития от изминалия ден накратко. Общинската организация на ГЕРБ във Видин отчета убедителна победа на изборите за народни представители на 4 април. Общината изгражда модерна поливна система в Крайдунавския парк. Отборът на БДИМ Видин спечели предсрочно шампионската титла при юношите старша възраст в зона Враца. Общинската организация на ГЕРБ във Видин отчета убедителна победа на изборите за народни представители, които се състояха на 4 април. Местната структура проведе форум, на който избра своите делегати за предстоящото национално събрание на партията през месец май. На парламентарните избори на 4 април политическа партия ГЕРБ Видин в коалиция с СДС постигна убедителна победа с резултат от 33,13%. Това я прави първа политическа сила, отчете общинският ръководител на ГЕРБ Емилян Енчев. На това събрание ние отчетахме позитивно нашето участие в изборите. Имахме целите, които си бяхме поставили, бяха два мандата и първо място за политическа партия ГЕРБ в коалиция с СДС с активното присъствие в нашата листа на гражданската квота. Ние изпълнихме тия цели, имахме много позитивна, активна предизборна кампания, имахме много срещи с граждани, поехме ангажименти към тях, които са ясно обосновани и разбираеми за хората и вярвам, че с течение на времето, дали ще бъде кратък или дълъг мандата на този парламент, това не зависи от нас, но нашите представители ще защитават интересите на нашите съграждани в парламента. С пълно единодушие членовете на ГЕРБ избраха делегати за предстоящото през месец май национално събрание на най-голямата партия у нас. Двама от видинските делегати ще участват по право. Емилян Ненчев и областния координатор и народен представител Александър Матеев. С пълно мнозинство събранието гласува и останалите 7 делегати за националното събрание. Християн Христов, Валери Василев, Александрина Богоева, Тихомир Станчев, Лъчезар Попиванов, Любомир Низамов и Веселка Асенова. Всичките те са гласувани от събранието и ще присъстваме. То ще бъде заради мерките за COVID. Ще бъде онлайн нашето присъствие. Ще се организираме връзка, ще има гласувания, така че всичко предстои и ще го направим както трябва. На въпроса готова ли е политическа партия ГЕРБ за предсрочни парламентарни избори, Енчев бе категоричен. Абсолютно да. Както казах, ние се представихме отлично, за което благодаря и на нашите членове, на нашите симпатизанти, на нашите съграждани, които ни подкрепиха в тези избори. Постигнахме, както казах, целта ни беше първо място и два мандата, която е изпълнена. Имахме, смятам, че въпреки прекрасното ни представяне, ние тръгнахме от база 2017 година второ място на 11% и 4000 гласа зад БСП. Сега на тези избори ние сме първи 12% и отгоре пред БСП и 5000 гласа повече от тях, което показва, че структурата на политическа партия ГЕРБ, на СДС, гражданската квота в лицето на госпожа Кирова и хората от Едини за промяна, които я подкрепяха. Работихме заедно като отбор, бяхме единни и свършихме добра работа. Въпреки това Емилян Енчев призова колегите си да са в готовност не само да защитят успешните резултати на ГЕРБ, но и да работят за тяхното надграждане. Виждам дори потенциал да повдигнем този наш резултат, защото на практика едни 1000 гласа, които отидаха за бившите ни съпартийци от Републиканци за България, буквално отидоха в кошчето за Бокук, защото тези гласове като цяло са взети за мене изцяло от нашите симпатизанти. Така че виждам там ресурс. Тези хора просто бяха подведени да гласуват за друга партия. Никакви конфликти, никакви драми не е имало в политическа партия ГЕРБ. Просто едни хора си тръгнаха и смятаха, че партията ще тръгне след тях. Не, няма да тръгне. Партия ГЕРБ си е силна, единна и ще продължи да бъде така.
По време на събранието на местната структура, народните представители Росица Кирова и Александър Матеев подчертаха, че България е изправена пред много сериозни проблеми и страната се нуждае от силно и стабилно правителство. Искрено се надяваме Народното събрание да започне да работи с отговорност и оправдае очакванията на българските граждани. Категорични бяха двамата народни представители. Общинското ръководство във Видин представи днес нова автоматична поливна система в Крайдунавския парк. Тя включва 18 автоматични пръскачки, които ще бъдат разположени в тревните площи на парка. Новата придобивка е дарение от фирма Bdin.com и телевизия Видин. Цялата поливна система в Крайдунавския парк ще бъде изградена изцяло с дарение, уточни градоначалникът на Видин Цветан Ценков. Тя ще дара две карета от тук нагоре. След това други фирми, други граждани, които искат да се включат, с цел нашата градина наистина да върне своето достолепие. В момента върват проектиранията на цялата градска зона, която касае градинския парк. Имам предвид от телеграфа до колодрума. Един екип от архитекти работи, другия екип работи от Баба Вида през Шарампоя до пазара. Това е така нареченият парк Крува. Всеки един от секторите се полива в около 15 минути и след това се спира сектора и започва следващия и следващия и следващия, като всичко е автоматизирано. Се зря в момента времето, докато е по-хладно, ще го прави сутрино време в 8, а вече като настъпи по-топлото време, ще започне през нощта в 3-4 ще започне да се полива самата площ. Намеренията на общинската администрация са в началото на месец юни да започна асфалтиране на алеята от телеграф Капия до крепостта Баба Вида. Подготвяме се за нови спортни детски площадки, които да радват, виждате, все повече наши съграждани се завръщат от чужбина. Най-важното нещо, за което аз още от понеделник почвам да разговарям в София, между празниците е да се превърне Видин в една бъдеща индустриална зона, която даде шанс на всичките наши съграждани, които искат да се завърнат от чужбина, да имат работа. Слава на Бога, първото предприятие вече е факт. Проектите са готови, строителните разрешителни ще станат през май, надявам се. Имах среща вчера с тях. Говоря за Сънси, това е в бираната фабрика. Това лято в нашия град ще бъдат проведени и международни фестивали. Намеренията са да бъде възстановен оперният фестивал, който се провеждаше край крепостта Баба Вида. Може би още в началото на юни ще имаме международен фолклорен фестивал, на който вече съм поканил и китайската държава да присъства, и Ирландия, и Турция, и съседните нам държави. И искам тук наистина тази алея, на която стоиме, озеленена, почистена, подстригана, да привлича погледите на нашите гости. Нови 24 положителни проби за коронавирус във Видинско са отчетени за последното денонощие, сочат данните на регионалната здравна инспекция. Активните случаи към момента са 174, а 68 души са на болнично лечение. Новите 24 позитивни проби се разпределят както следва: 19 в община Видин, 3 в община Белгарчик и по една в общините Грамада и Ружинци. Като оздравели се отчитат още 19 човека, 16 от тях са били на домашна терапия, а 3 са лекувани и изписани от болниците във Видин и Белгарчик. Регистриран е един смъртен случай, починала жена на 83 години, която е била хоспитализирана във Видинската многопрофилна болница Света Петка. От началото на пандемията до тази сутрин общият брой на заразените с коронавирусна инфекция във Видинско са 2538. Оздравели са 2162 души. 196 лица положителни за COVID-19 са починали. Активните случаи в областта са 174, като 68 души са на болнично лечение. По данни на единния информационен портал, ново диагностицираните с COVID-19 в цялата страна са 2096 души. 1288 от тях са установени с PCR, а 808 с бързи антигенни тестове. Нова STEM зала функционира във Видинското училище Петко Рачов Славейков. Тя се използва за обучение на учениците от гимназиалния етап в профил предприемачество, както и по новата специалност икономист-информатик. Подробностите вижте в следващия репортаж.
Новата STEM зала е изградена във връзка с 95-та годишнина на училището. Тя се използва като своеобразна ученическа лаборатория по профилиращите предмети, поясни директорката на учебното заведение Русица Димитрова. Идеята на тази STEM зала е да задоволява нуждите на учениците от работа и поставяне в реални условия. Тъй като профилът, който имаме в училище, профил предприемачески и професията, която осъществихме прием в училището, икономист, информатик с STEM профил и STEM професия, това налага училището да има и STEM зала, която да задоволява нуждите на ученици и учители от работа в интерактивни условия, работа в реални бизнес условия, които да може да бъдат поставени и те да са конкурентно способни след години излизайки на пазара на труда. Нашата STEM зала е оборудвана със собствени средства, разбира се и не без помощта на националните програми на Министерство на образованието и науката. По национална програма ИКТ сме получили мултисензорният 65-инчов дисплей, който използваме и на който се радват ученици и учители. Също така по ПМС 283 сме оборудвали част от лаптопите, които са в залата. Нашият екип засне част от урок с практическа насоченост в новата зала. Пред камерата ни застанаха преподавателите Кристина Ванчева и Светослав Георгиев, които разказаха за новите възможности. Учебната зала е изградена основно за нуждите на учениците от гимназиален етап на обучение и по-специално тяхното обучение по профилиращи предмети от профил предприемачески, както и, разбира се, за новата ни професия икономическа информатика. В залата може да се осъществява и се осъществява обучение по модулите на информационни технологии, също така обектно-ориентирано програмиране, проектиране, администриране на бази от данни, уебсайтове, онлайн магазини и други, както и, разбира се, чуждоезиково обучение. Също така залата се използва основно и за заниманията по комплексна учебна практика по професията икономист и информатик. С напредването на технологиите се променя начина, по който учениците учат и си взаимодействат едни с други. Тук STEM залата ни дава възможност да съчетаем именно технологиите, интернет, пространството и обучителния процес. Ще имаме възможност да провеждаме нашите учебни практики тук, като те ще бъдат поставени една идея в реална обстановка, което е от полза за тях, ще могат да работят, търсят и боравят с информация от интернет. Ето как учениците решаваха във виртуална среда една конкретна икономическа задача. Личните финанси може да се разглеждат като система, в която постъпват средства в входящ поток и от която изтичат средства в изходящ поток. Източниците на входящи парични потоци са доходите, а на изходящите са разходите. Най-важната част от доходите е така наречения разполагаем доход, който се получава като брутния доход се намали с задълженията. Това са реалните средства, с които индивидите разполагат за преследване на финансовите цели. За нуждите на специализираното обучение е закупено и мултифункционално лазерно устройство, което съчетава в себе си копирна машина, принтер и скенер. Възпитаниците на Видинската детска градина Синчец пресъздадоха някои от обичаите на Лазаров ден. Под ръководството на своите учителки, те бяха научили песни и наричания, които българският народ е създал през годините за хубавия пролетен празник. Част от тържеството ви предлагаме да видите в следващите минути. Облечени в народни носии, малките възпитаници на група Пипи в детска градина Синчец бяха подготвили програма под ръководството на своята преподавателка Даниела Ангелова. С малчуганите от група Пипи сме много щастливи, тъй като успяхме да реализираме нашият празник, свързан с обичая Лазаров ден.
Как да кажа, децата, растейки в днешно време в съвременните градски деца, в съвременния градски забързан живот, не обръщат внимание на традициите. Смятаме, че ние сме тези, които трябва да въвличаме децата в богатството, пастротата на българският фолклор. Затова решихме да направим този празник. Нашите мълчугани научиха много песни, наричания и танци. Народните традиции, с които е богат нашия народ, оживяха в изпълненията на мълчуганите от детската градина. Гълъм и гука в градина, кът ми гука, гука и говори, че е пролет пукнула, че ми е дошъл този ден, лазежов ден. Се излезна ми на сърце, ме дана да пея и още да играя. Здраве, плодородие да пожелаят. Рулета е вече при върпите и си свиваме венче от тях, кичим се по край реките, весел и безгрижен сняг. Гласна лазърка стан и свива, радостта на къщите звънти, че душа е пролет нова, жива, ще се сбъднат нашите мечти. За първи път на българска сцена златните хитове на братя Аргирови прозвучаха под съпровода на симфоничен оркестър. Популярните изпълнители бяха солисти на симфонията Видин в концерта озаглавен «Както те обичам». Той бе дирижиран от младия маестро Димитър Косев, който е и автор на оркестрациите. Интервю с двамата солисти преди концерта и атмосфера от изпълненията вижте в следващите минути. Преди началото на концерта в драматичния театър нашият екип успя да разговаря с братя Аргирови. Първото им гостуване във Видин е било през далечната 1983 година в Младежкия дом, припомня си Светослав Аргиров. Тогава имахме една страхотен мизансцен на една от песните, на точно в пет, мисля, че беше, точно в пет, поливахме публиката с една кофа вода. Да, обаче, понеже имаше много хора в Младежкия дом, имаше милиционери, тогава се казваха, които ги бяха направили един кордон и държаха публиката. И ние какво да направим? Поляхме милиционерите, обаче те издържаха стоически, си спомням. И мисля, че нямахме проблеми. Стана страхотно шоу и публиката беше много доволна, това си спомням. Светослав казва, че много отдавна не е идвал. Аз мисля, че 2001 година съм идвал тук и направихме в една дискотека, не си спомням вече името, но си спомням с кой направихме едно шоу, с Васко Громков. Само, че брат ми го нямаше, аз бях сам. Тогава много ми хареса Видин центъра и от тогава не съм идвал във Видин, но сега сме много радостни, че сме отново тук. Идеята за концерта е на младия диригент маестро Димитър Косев, който има реализирани редица проекти с симфонията Видин. Ние сме и двамата класически музиканти, завършили сме консерватория, аз с виолончело, много мои колеги има в симфонията, а Светослав е пианист. Така че такова предизвикателство винаги е нещо интересно. И ние с голямо желание пристъпваме към реализацията му. Благодарение на пандемията, братя Аргирови успяват да реализират свои начинания, за които преди не е оставало време. Сред тях и нова песен. Клипът към нея ще бъде заснет точно на рождения им ден, 23 април. Дано това да е на късмет. Тази пандемия, тя е за целия свят, но аз мисля, че трябва да сме
да сме по-спокойни, по-усмихнати и точно това ни направи впечатление след като дойдохме в Видин. Нашият тон режисьор каза: ми, момчета, аз искам тук да остана. Толкова усмихнати хора в София не бях виждал за една година. Да, явно хората тук са по-добри. Типично в по-малките градове хората са много по-добри. Аз това го знам от Норвегия. В началото, като живеехме в Осло, там хората са по-студени, но като отидахме после в Северна Норвегия, си живеехме по-малкия много добре. Град. По-малкия град и си живеехме много добре. До година изпълнителите ще отбележат своя 40 годишен юбилей на музикалната сцена с голям концерт в НДК в София. Мислим да направим концерт в зал 1 на НДК. И ще видим как ще стане. Дано до тогава отшуми пандемията. Надявам се всичко да мине, да бъде наред. Аз съм сигурен, че ще отмине. Аз като един непоправим оптимист. Видинската публика се наслади на любими парчета на братя Аргирови, сред които предчувствие за стих, пролетна умора и замирисва на море. За изненада на своите почитатели, двамата изпълниха и микс от балкански песни. Концертната програма прозвуча и музика от Лерой Андерсън, Евгений Дуга и Дмитрий Шостакович. Hey!
Футболният отбор на Бдин Видин спечели предсрочно шампионската титла при юношите стаж възраст в зона Враца. Два кръга преди края на сезона сме недостижими на върха, коментира треньорът в детско-юношеската школа на видинчани Павел Павлов. В последния си изигран двубой юношите старша възраст на Бдин Видин победиха с 2-1 като гости Ботев Враца. Така възпитаниците на Павел Павлов предсрочно си осигуриха шампионската титла в зона Враца. Имаше така доста заряд в този матч, защото знаете дерби, Враца си е доказано име в футбола, школа. Искаме много да ги победим там, защото при победа, която ние постигнахме, вече окончателно ставахме първи. Както се каза, няма по-хубаво това да ги победим на техния терен, там да спечелим първенството. Така, два кръга преди края на първенството сме недостижими на върха, отбеляза Павел Павлов. Той уточни, че отборът води с 10 точки и чисто математически няма как някой да ги настигне. До този успех на юношите старша възраст на Бдин се стигна. Благодарение на много работа, много севераздаване от момчетата. Влагаха се максимално във всяка тренировка, във всеки матч. Това казах и на ваши колеги. Запазиха своята мобилизация и концентрация, много дисциплина. И логично се стигна до тук. Аз твърдя без излишна скромност, че доминирахме през целия сезон игрово над всички отбори, като естествено имахме и слаби мачове, слаби моменти, но като цяло напълно заслужено спечелихме първенството. Павел Павлов не скри задоволството си от представянето на неговите възпитаници в хода на първенството. Той обаче е на мнение, че винаги има какво още да се желае. Имаше мачове, когато можехме да изглеждаме и по-добре, но това го има в футбола. Всеки отбор има върхове и падения, така че това са нормални неща и съм доволен от тях, много съм доволен даже. Един от най-запомнящите се двубои на юношите старша възраст на Бдин е този срещу отбора на Бяла Слатина, коментира Павлов. Чисто емоционално и със заряд е последния, мога да кажа, но доста ключов двубой за класирането се оказа среща в Борован срещу отбора на Бяла Слатина. Мога да кажа, че тази победа беше стратегическа, която така ни отвори вратите окончателно към първото място. Много труден матч беше, те ни поведоха, доста враждебна установка беше, но това е нормално. Все пак се хвърлят да играят момчетата на Бяла Слатина, в което няма нищо лошо. Там се умяхме да спечелиме с мъжество и характер. Отстъпихме от стила си на игра, но за сметка на това пък победихме. Петък от 16 часа юношите старша възраст на Бдин посрещат на стадион Георги Бенковски тима на Бяла Слатина. Това бе последната информация в емисията ни днес, а сега нека си припомним по-важните акценти от нея. Общинската организация на ГЕРБ във Видин отчета убедителна победа на изборите за народни представители на 4 април. Общината изгражда модерна поливна система в край Дунавския парк. Отборът на Бдин Видин спечели предсрочно шампионската титла при юношите старша възраст в зона Враца. Това бяха новините на 21 април с мен Александър Русев. Останете с програмата на телевизия Видин. От дежурния ни екип, приятна и спокойна вечер, уважаеми зрители! През следващото денонощие съществена промяна на времето не се очаква. Утре почти навсякъде ще има променлива облачност, но без условия за валежи. Ще духа слаб югозападен вятър. Атмосферното налягане ще бъде около средното за месеца. Минималните температури ще бъдат между 2 и 4 градуса, но максималните ще се повишат още спрямо днешните и ще достигнат 21-22 градуса.